прав силует на Шери Хил от новата колекция бичоренски рокли. Характерното тук е падналия кристален акцент. Дълбоките цепки са изключително харесвани от повечето абитюренти, с които Берлентин вече 17 години работи. С мама отдавна следи модните тенденции и тя това лято всъщност ми сподели, че Шери Хил имат много хубави рокли, обаче аз само и се усмихнах и казах, че това е американска марка и едва ли ще намерим начин да се доберем до тези рокли. В математическата гимназия една моя съученичка ми сподели, че тя е дошла тук в Брилянтин и е пробвала рокли на Шери Хил и не съжалявам за избора си, не съм го подлагала под съмнение. Бих искала да благодаря за това, че реши да се довериш на Берлентин в избора на абитюрентска рокля. Бих искала да акцентирам вниманието ти върху няколко модела, сред които ето тази рокля. Характерното тук е този ламиниран текстил, който се пресъздава чрез солей. И разбира се и тази дълбока цепка, която страшно много се търси от всички твои съученички. Цветът на роклята няма аналог. Той е изключително хамелеонов. При различна светлина придава различни нюанси. Така че смятам, че е отличен избор на време.